Това е един страшно готин въпрос, който ми зададаха на съобщение в YouTube като коментар под един от клиповете. Иначе казано, здравейте, при попълване на годишни данъчни декларации, wrapping and bridging на крипто, къде да ги впишем. Така. Дали това са данъчни събития и съответно оборота при тях, т.е. трупат ли оборот за регистрация по ДДС. Здравейте, данъчни хакери, аз съм Марина Мочакова и съм данъчен консултант и с много голямо удоволствие ще отговоря на този въпрос, обаче нека първо да обясним какво е wrapping and bridging. Така, когато ние говорим за бриджинг, това означава, че аз свързвам един свой адрес с друг свой адрес. Например, имам MetaMask карта, тая MetaMask карта искам да я зареда с криптовалута и да си харча валутата, което означава част от Ethereum Mainnet, от BaseNet или от някъде другаде, които са си активни мрежи върху Ethereum, трябва примерно да си прехвърля средствата, криптосредствата към картата в MetaMask. За това нещо има една функция, която се нарича Bridge, или иначе казано правене на мост. И в този смисъл бриджът какво представлява? Бриджът представлява, че моят адрес е копирана, образно казано, на мрежата на Линея, с която работи MetaMask картата. И ако аз имам USDC-та или врапнати етери, мога да си ги харча в магазинната мрежа. Това означава, че провайдера, който е Banks, ще превалутира моята криптовалута в момента, в който аз си чекирам картата при всеки един търговец и си заплата с нея каквото искам. Примерно ново кълъвче за телефон. Какво се случва? Бриджването означава, че аз си премествам средствата от едната мрежа на другата мрежа. Тук нямаме вечно прехвърлителен ефект. Това означава, че аз не спирам да съм собственик на средствата си и че тези, които оперират на Линея мрежата, не ги притежават вместо мене. Те просто имат правото, което аз им давам, защото нали, те си имат смарт контракт, той си живее там на блокчейна, т.е. смарт контракт на някакъв адрес. Аз съм подписала смарт контракта с частния си ключ и съм се съгласила те да бъркат в моето портфолио и да взимат от него пари. И съответно, бриджвайки средствата си, аз правя това нещо. Тоест, едно аз съм ги взела от една банка или финансова институция и съм ги преместила в друга банка. Ако вие, примерно, си махнете средствата от ОББ и ги прехвърлите в Райфайзенбанк или в ДСК, това няма да бъде данъчен ефект. По същия начин и ето тук, бриджването не е данъчен ефект. Съответно, от тук вече вие в момента, в който ги харчите, това ще ви бъде данъчното събитие. Какво се случва, когато вие започнете да харчите? Когато вие започнете да харчите, мили хора, това означава, че вие обръщате вашето крипто в фиат и с този фиат на търговеца се плаща за всяка една покупка, която вие правите. Ако ние погледнем историята в MetaMask, понеже там, нали, всъщност тя интерактва с външни провайдери на информация, се вижда вие къде какво сте купили и за какво сте си похарчили парите и може еднозначно да се докаже, нали, просто хванах MetaMask за пример, може еднозначно да се докаже, че това не е търговска дейност и че това са покупки за лично потребление. Тоест, купила съм си, примерно, дюнер и съм го изяла, взела съм си кълъвче за телефон и си го ползвам. Така. Ако обаче ние гледаме само транзакциите в MetaMask, без да отваряме историята на картата, ние ще видим просто, че от нашия адрес излизат някакви средства. Тоест, ако гледаме частично информацията, т.е. само транзакциите, НАП това би го третирал като продажба и съответно би го обложил, все едно сте правили трейдинг. Ако обаче ви се гледа и картовата история, т.е. това, което, нали, MetaMask пази на Линея мрежата като информация, там ще се види от кой какво сте си купили, колко е струвало той, като се съпоставят двата вида информация. Транзакциите от мрежата плюс историята, нали, на вашата карта, тогава вече се вижда, че всъщност това са покупки за лично потребление. Как се облага това нещо? В общият случай, ако ние гледаме транзакциите и приемаме, че аз имам някакъв доход, върху този доход съм си платила данъците, купила съм си с него криптовалута. Или са ми платили директно в криптовалута и аз съм си платила данъците върху този доход, а след това тези средства отиват в моята карта и от нея аз започвам да харча. Това означава, че аз съм си платила данъка върху това нещо и харча лични средства.
Тук, ако ние не харчиме USDT, USDC и някакви стейблкоини, може да възникне въпроса, аджеба няма ли курсова разлика, както би се случило при врапнатите етери. При рапнатите етери това, което става е, че всъщност вие можете да имате курсова разлика между сумата, върху която сте си платили данъка, респективно върху сумата, която ви е преведена по картата и която вие сте обложили. Защото нали аз или ще си купа криптовалута и ще си плата данъка върху дохода и след това ще си купа криптовалута, или ще ми платят в криптовалута и аз ще си плата данъка върху дохода по спот цената към момента, в който са ми платили. След това аз отивам и изхарчвам средствата за дъвки и бомбони и тогава, или за червило и парфюм, тогава всъщност аз имам курс, при който става обмена. Най-често това се прави от такива банкови решения на white label банки тип Banks. MetaMask работи с Banks. И това ще стане по определена спот цена. И тогава аз ще сравна двата курса. Курса, върху който съм си платила данъка, и курса, по който аз съм харчила. Съответно, ако аз не харча в някакъв стейблкоин, който е с относително постоянна стойност, и тук курсовите разлики са пренебрежимо малки, а харча примерно рапнати етери или нещо друго, тогава тая курсова разлика при мен може да бъде печалба или загуба. С загубата аз мога да приспадам печалбите от финансови инструменти в приложение 5 на годишната си данъчна декларация, а с печалбите от курсовите разлики между цена на покупка или там стойността, върху която съм си платила данъка, и цената, при която аз съм обменила, ако съм завършила на печалба, аз дължа върху този марж 10% данък. Защото от гледна точка на НАП, т.е. това е тяхната гледна точка, те какво виждат? Те виждат, че аз имам крипто, аз продавам това крипто. То има покупна стойност, има и продажна стойност и след това с фиатките, които аз не съм получила, но равностойността на фиатките аз съм отишла да си напазарувам при търговеца, защото той обмен се е случил в банк. Смисъл, банкс плащат на търговеца, когато аз с моята карта се чекирам на посттерминал. И това е най-общо, което се случва. Абсолютно аналогично е с рапнатите етери, така че когато ги бриджваме, нямаме данъчно събитие. Обаче, когато врапваме една криптовалута, пак нямаме данъчно събитие, обаче когато вече я прехвърлиме към картата си, за да я харчим, имаме данъчно събитие. И ако вашия бриджинг и врапинг е вързан, той е свързан с това вие после да си харчите средствата, тогава данъчните събития, трябва да сте наясно какви ще бъдат като последица, а самия wrapping and bridging означава просто, че ние си взимаме средствата и от едно място ги местиме на друго място, но продължаваме да имаме контрол върху тях и те не са данъчни събития. Това видео можете да си го запазите, когато дойде момента да си коригирате данъчните декларации до края на септември или да продавате нови до година април месец. Можете да го запазите, можете да го харесате, можете да коментирате, ако нещо не съм била достатъчно ясна, имате допълнителни въпроси. И по точката за оборот за регистрация по ДДС, когато вие харчите за лично потребление, т.е. за храни, напитки, дрехи и всякакви други такива неща, това са лични сделки, което означава, че те не са независима икономическа дейност и от тая гледна точка излизат извън обхвата на член 3 от Закона за ДДС. И ако вие докажете, че това не са просто транзакции по продажба, които минават през карта, а са лични покупки, тогава това въобще не се счита за независима икономическа дейност по смисъла на Закона за ДДС. И на финала едно последно нещо. Ако вие, примерно, тия номера с харчене за лични нужди ги правите през, примерно, някакъв Lightning Network, Satoshi портфейл и подобни, там всъщност няма достатъчно добре направена инфраструктура, че да се взима информация от доставчиците на стоки и услуги, при които плащате на посттерминал и можете да видите само транзакциите, т.е. там риска ще бъде по-голям, така че внимавайте, когато ползвате Lightning Network. Приятелско предупреждение. Толкова от мен. Аз съм Марина Мочакова и съм данъчен консултант към Vista Consult. За повече такова съдържание, знаете, следвате, споделяте, лайквате и така нататък.